смятам, че е хубаво да ги носим, за да се предпазваме. А сега, ако някой има някакви възражения, че не може да диша или му пречи по някаква друга логика, не знам, но разбира се, трябва да правите някакви изключения, нали? Не всеки може да издържи дълго време. Аз мисля, че е добре, дето ще носиме маски. Просто трябва да се пазим. Аз съм вакцинирана, въпреки това, за да са и спокойни и хората, които са до мене. Главно заради това. Иначе имам си три ваксини, т.е. три пъти на три стъпала. Така че, как да ви кажа, аз съм съгласна, разбира се, всичко, което е за здравето. Виж, с политиката не е така, но за здравето мисля, че ние всички трябва много да внимаваме. Тъй като сега какъв смисъл има да се претоварват всички болници, лекарите, защо? И да страдат близки, ако ние им предадем някакъв случайен, хванат случайно от трамвая вирус. Мисля, че е по-добре. Сигурна съм, че е по-добре да внимаваме. Горещината е отвратително. Не ми харесва, но няма как. Трябва да се носят. Щом се налага, ще изпълнявам. Ми е по-спокойно, по-сигурно ми е заради короната. Иначе е неприятно в горещината. Но изпълнителни сме, трябва да носим. Добре.